Кой има гъба? Не съм го Аз го пуснах. Ти снима настрани. Не те. Ти? 100 път съм такава ти да снимаш, да? Оли, аз се забравям. Айде плуваме по гръб пак. Айде бързо. Айде плуваме. Айде по гръб. Айде. И как се прави с ръцете? С ръцете как се плува? Е така. Айде. Алекс, ти днеска на колко годинки ставаш? Значи се замри. И ти ли ще плуваш по гръб? Айде по гръб, айде. Айде ти плувай, айде с ръцете. Ама той Лади не може да плува напред. Само по гръб може да плува, Лади. Ей, сега така може да плува, Лади. По гръб само. Ти можеш ли да плуваш? Я, Алекс, как плува? Я? Как плува, Алекс? Айде, давай. О, окей. Твоята сладкайца е много гадна. Good job. Браво, бе. Bye. Ти на бърз ли отиваш? Интересно, като на компютъра. Появи се за една секунда и заминава къде. Айде плувай. Я плувай пак. Айде той напред. Плувай. А така? Там басейна май не е пълен с вода за ци. Искаш да дърпам, ли? Искаш по гърба да плува, Вали? Окей, айде. Айде, ще ме държиш отгоре, айде. Айде, Лади, пак ще плува по гръб. Айде, ама трябва да броиш 1, 2, 3, да кажеш go. 1, 2, 3. Ама трябва да кажеш 1, 2, 3. Ай на български, 1, 2, 3, go! Не кажеш на български, 1, 2, 3. Български никога няма да трябва. О, ама то Лади не може да плува само с една ръка. Виж колко бавно плува с една ръка, Лади. Виж колко бавно плува. Дай с двете ръце, аз така. Виж колко бързо плуваме с двете ръце. Чак до колата стигнахме.